Прочети една история за приятелството и истинското щастие. Приключенията на Лиско, червената шапчица, дубката, питонът от Борис Прилов е много цветна, топла и забавна история. Лиско отново ще ти докаже, че смелостта е голямо оръжие, за да може да се предпазиш от по-силните. Представете ли си какво ще се случи, ако ловецът откаже да се занимава с лошия вълк, защото е тръгнал на лов за зайци и не се интересува от нищо друго. Познатите Димби и Домби мечтаят за нещо по-особено и за това животът им е на ръба. Лиско отново ще помага и ще бъде на среща, защото това е неговата мисия. Неговите приятели ще имат нужда, защото зависливата картица ги е хванала в капан, а също така наоколо дебне питон. Голяма бъркотия стана, но Лиско не се плаши. Ако искаш да разбереш колко добър и смел е Лиско, то разгърни книжката «Приключенията на Лиско. Червената шапчица. Дубката. Питонът» от Борис Априлов.